Ако някой мисли, че напразно авилуката те ашунел, той се лъже, защото това не е Божия дух, това е дяволът, който го мами. Но ние всички, които дойдохме, ние дойдохме да вземаме сила от Него. Здраве да вземем от Него. Благословение да дойде върху нашия живот. Амин. Няма да проповядвам дълго. Само искам да ме разберете с няколко думи. Че отдел си живдо. Отдел магилате помагинел савренги. Жана са чево муло. Жана са саври чево възкръсна нас. И той настоява за нас. Той ходатайства. И каза сото сияне всичко отдел деламе. По някакъв път пена са чамарева ста. Но ръцете, които ги имаш, те са от Бога. Живота, който го имаш, той е от Бога. Храната, която имаш, тя е от Бога. Всичко това, което е твое, то е на нашия Господ. Ако не беше нашия Господ, нищо не можахме да направим и нямаше да можем да направим. Но дъл си аминса. Во си амари сила, во си амари опора. Дори певаме ги. Ако аз съм от към вас, кой ще бъде против вас? Никой. Никой не може да бъде против нас, щом отдел си аминса. Но ако ти не си с Господина, отдел пела, че аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отца, където е нашия Господ, освен чрез Исус. И ако амин магазате аз пасмена, трябва да четем Библията. Трябва да се молим. Трябва да постоянно да посещаваме молитвените църкви. Вижте, Бог ни е благословил с 2 църкви. Независимо, ако ти е по-близко там, отиди там. Ако чувства свободата тук, просто където и се чувства свободен, там отивай. Бог ти е дал свободата. Но важното е да посещаваш молитвения дом, да се зареждаш, да търсиш Божието. Защото в самата Библия певна, че първо трябва да търсим Неговото царство, Неговата правда и всичко останало ще ни се прибави. Аз благодаря на Бога за всичко това, което прави в моя живот. Аз се моля за моите комшии, за моите съседи, за моите близки, за моите роднини. Моля се за всеки един по-отделно. А Жаненче канато моли се за даден човек. Първо и Господ да ви дава сила в живота ни. Аз благодаря на Бога, че знам, че има големи чудеса в съединение. Продължава да прави чудеса и знамения. Но само време да дори и да не посещава църквата, аз знам, че той обича Бога. Аз знам, че бучати да тежава винаги призовава името на Господа. И пела от Делан Глал, Амин Палал. Аз вярвам дълбоко, че има хора, които търсят Господа, обичат Господа, но има нещо, което ги възпира. И в пенната ма решина тежата църква има нещо, което ме спира. Но ние знаем кой е този. Много добре знаем. Затова моля за всеки един по-отделно, татко мой. Аз няма да се спирам да се моля за махалата ни, но ще я благославям и преблагославям в Твоето име. Милостта Ти да бъде върху тях, татко мой. Исусе, издигам този прекрасен ден. Домове, които са в трудно състояние. Исусе, дай им изходен път. Исусе, моля Те, по чуден начин ги благослови, за да имат домашни животни, Господи. Моля Те, изкорени бедността, но и дай сила и благословение в техния живот. Отче, аз Те моля за дух на безработица. Вложи любов във работодателите, Боже мой, за да подават молби за работа и да бъдат приети. Господи, благославяй съединение. Съедини ни с Твоята сила, Боже. Отче, Ти си сила, Ти си живот, Ти си истина. И аз Те моля тази истина да ги направи свободни. Отвори им ушите и очите да разберат истината, Боже мой. Защото Твоето Слово е истина.
Ти си създал небето, земята и морето, Боже. Ти си създал човека по Твоя образ и подобие. Затова Ти издигаме тази служба. Затова Ти издигаме този прекрасен ден, Боже мой, който Ти си го сътворил. Радостта ни да бъде позната на всички човеци. Нека огън да падне от небето, Боже. Да изпепели всякаква нечистота, завист и омраза. Дух на неопростителност да изчезне, Боже мой. Но да дойде Твоята сила на любов, радост, мир и веселие в Святия Ти Дух. Боже, аз го вярвам дълбоко, че всеки един, който е тук и този, който чуе, Ти си му приготвил добро благословение, Боже. И нека това благословение да дойде не само върху него, но върху децата му и домът му. Исус е изкрили, Боже. Ние знаем, че Ти си възкръснал не само за България, но и за целия свят. Затова Те молим, възкръсни в сърцата им, за да могат отново да приемат Твоята сила и себевладението. Моля Те, Господи, в името на Исус, бъди благословен от сега и до века. Амен. Амен. Алелуя. Mere pirezza, mere vastenza, me si va tossa, me scapalina. Mere pirezza, mere vastenza, me si va tossa, me scapalina. Mere pirezza, mere vastenza, me si va tossa, me scapalina. Mere pirezza, mere vastenza, me si va tossa, me scapalina. Всичко нека ги набе, всичко нека Ошане, всичко нека да пали вие, всичко нека да пали вие. Когда си идва мощно, си надмива само тук е да бъдва. Буквено си ангел стар. Тук Каталина, тук Каскадина, кайто любви ангелите върка. Imaginez que voltaríamos tanto sinal. Tudo que qualidade, tudo que as divina, vai tudo muito aqui de manhã. Imaginez que voltaríamos tanto sinal.
Tutka, Sofina, Tutka, Valina, tu samo životu preživina, Tutme как Valina, Tutka, Sofina, Tutka, Valina, tu samo životu preživina, Tutme как Valina. Esa potestad y la paz me reduzca, tu basta de paparreya, samboixina, Moshana, esa potestad y la paz me reduzca, tu basta de paparreya, samboixina. Браво! Може ли всички да ръкопляскаме за Господа? Халелуя! Tu salam teu tu samangam tejvira teri volat bersina bekshna turke te pilava tu salam teu tu samangam tejvira teri volat bersina bekshna turke te pilava. Moshana, esa potestad y la paz me reduzca, tu basta de paparreya, samboixina. Moshana, esa potestad y la paz me reduzca, tu basta de paparreya.
Халелуя! Подаваш на децата си, отвориш и небесните врати. Пръгнеш път, където няма път, за да не се върти човек в кръг. И подаваш на децата си, отвориш и небесните врати. Правиш път, където няма път, за да не се върти човек в кръг. И подаваш на децата си, отвориш и небесните врати. Дойде човешкия син в славата си и всичките святи ангели с него, тогава ще седна на славния си престол. Матея 25:5. Исус каза: покайте, защото наближава небесното царство. Матея 4:7. Който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. Йоан 4:8. Исус каза: вървете след мен, остави мъртвите да погребат своите мъртви. Йоанна 5:8. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят лъжливо против вас, всякакво зло е заради мене. Матея 5:11. Блаженни гонените заради правдата, защото е тяхното небесно царство. Матея 10:5. Айде сега, момичетата! Блажени нищите по дух, защото е тяхното царство небесно. Матея 5:3. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Матея 5:4. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Матея 5:5. Блажени, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се населят. Матея 5:6. Блажени милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Матея 5:7. Блажени чисти по сърца, защото те ще видят Бога. Матея 5:8. Браво! Да ги благословиш, да ги пазиш и закрилиш. Нека твоите ангели да бъдат стража върху тях, Боже. Пази ги от младини и до старини, Исусе. Ръката ти да бъде върху тях, върху тези родители, баби, дядовци, Боже. Господи, искаме Твоята милост и Твоята любов никога да не се отдалечава. Очите ти да бъдат върху